гледат. Аз съм гледах и до мене пичотне, това е някой сървър. Къде нещо е? Здрасти. И в момента... И сега ние сме се развили мъничко, но ще бием скелетъни. И малко по-силно говори, брат. Окей, така става ли? И давай. Пускам. И На почвам. тебе кой даде меч? Ами, купих си го. Не си го купих, просто взех диаманти. Ще направих. Аз съм... Тук, чакай. Ще умра, чакай се хилна. Ела на спаун. Спаун. И да си направим къща. Мари? Ама да е по-надалеко, защото... Защо ще не видиш? Не, защото няма, защото сървъра е PvP. Дами и господа, вие да видите ние с него с чуди как се биехме. Ау! Миу! Fuck you. Аз нямам меч! Къщичка, дай да грифи. Ай, ама е защитена. Чакай, има ли рез? Да. Ух, какъв джъмп! Да, имаме джъмп. Аз си те не гледах. Ау! Иу! Иу! Бути, бе. Къща. Има така. Готина къща, искам да гледам. Има приват. Аз съм на Warpshop. Имаш ли храна? На Warp XP там възстановяване. Аз имам 32 лева. Имаш ли крафтинг? Аби, ела на Warpshop има. Аз имам много малко мъни. Ами аз ще купя дърво. Колко? Аз купих стак. Аз стия на Warps, ако има. Survival. Няма Warp Survival. Аз съм на спана и идва и след мене. Трябва да направим един. Ари, идвай. Искам да стана VIP. Я искам. Искам да стана админ. Я искам да стана така. Опа! Човек, бягай! Една спаун, ще накилни. Мина кили. Ама може да накиля. Не можа да се направя. Фин. Аз стигам... На латпиха да отидем. Къде ми е крафтинга? От тебе. Не, изчезна. Ма аз го виждам, че го държиш. Сега държа. Сега имам 2К. Чакай да се правим да киля и тос. Ди бе! Не мога, иначе щях да го изкиля. Ей, там вече мога да киля. Аре бе, баклино! Вече си имам диамантен меч. Аз имам. Не мога да е чакна. Мадапса. Килс, после мод. Варял съм. Трябва килна няколко плеера. Абе, за какво го остави този инчан, този крафтинг тук, бе? Не. Да отим да спрям къща. Имаш ли? Имам един стак дърво. Следва има тогава. Чакай малко. Да ти много далече. Ще отидем, ще такива на 100 смичи, мреш. Умря. Следва има да намерим хубаво. Следва има да намерим хубаво мезете. Аз да си взям едно пържолче. Имай пържолки, аз не. Пържолата моята, знаеш каква е? От зомби. Моята. Еми. Аз си ги изядам.
Майко, мила! Аз мога да размножа прасе и да го убия. Виж, имам... Човек, виж бе! Ко? Влакче. Аре бе, не намерихме нито едно готино нещо. Опа, извинявай! Как бе меча? Не се щупи, не се щупи. Този е бил старият. Аре да отим да се повозим. Нямаме колички. На варп. Тиям. Аре на варп тиям. Абе, аз съм ходил много тъпо на спауна, е. Тъпо. Аре на варп. Недър. Варп недър. Оф, не ми се ходи. На мен. А? Прими. Тъпа, какъв е път. Аз стил на ларп хъпа. XP. Дами и господа, сега учам през зоната. Аз стил на ларп хъпа. Експи бе. Зомбите, много умно. Още спавай много зомбита. Много. Аз се убиха ма. Ще умра. Умрях. Fuck! И в този епизод само ще убиваме зомбита. Зомботи мръсни зомбита. Да. Айде бе! В първия, във втория, третия, четвъртия, петия пак ще килваме, ама... Какво ама? В сезона ще не е 10 епизода. Не повече. Човек, къде ще е на? Искам да пишете в коментарите какво да правим през лятото. Ами аз ще имам много срещи. Човек, моля се, не се купувай се още по-нататък. Аз се обвързвах. Аз вече съм обвързван, бе. Не мога да стана необвързван вече. Абе, човек, по-нататък. Аз имам през скелетите. Те дават повече. Не дават повече, само че дават повече кокали и такива. Мри! Но зомбитата дат. Гнила път. Браво, аз имам 30. Колко имаш? 20. Как я обирам? Фук, много скелет. Брете, комплетно кровно. Аз съм йогноки. Скина ми пак да промени. Ама пич го килна! Ги кил. Пича ги кили от всякъде. Чакай. Колко скелета има, бе? Имам 2 лъка. Аз имам един стак лък. Да. Ама там се не бе. Имам 3-4 лъка и един стак. Да, бе, къде си ги напълнил, бе? Ако иска да ти ги покажа. На клипа ще видиш. Как си ги стакнал? О, не, хилп, фак. Готиното на сървъра има плагин за да не ти падат титамите, да не ти ги вземат. В тебе си стоят само. И как гледате, аз съм с нов чорпак. Какъв ти е? Ще на клипа. Как на оня на Skywalk, където се казва. Да, той е... как се казва? Не знам. Fightful ли? Не знам, ще ти кажа след като смотри клипа.
Ще помагам! А те ме не ме убил! Помагам, Как ги спалнах? Умря ли? О, не бе. Знаеш кои са силни? Аз имам 2 стака костен прах и при теб. Аз имам имам към 4 стака стреля. Аз имам 1 стак стали. Чакай, искам да взема. Аз ще взема. Не ми вземай лъка. Взех ти го беше. Умри. Аз си замръл. Аз съм не убиваю. Човек пускал 1000 скелета си. Пускай, не върх мене! Хил. Мен ме поднеска, не виждам нищо. Умрях. Фуки, върте тазичко. Майко, 1000 на 1. На 2. Вече. Пак на 1. Фак! О, не му убиха, последния момент казах. Фак! Майко. Така да ме заболя. Ето отидем при другите. Чакай колко О, му... пич, аз имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 лъка. Аз отивам не слайм, не спидър, на зомби. Ти колко му не имаш? Аз имам 13 и 20. Аз имам 38-98. Аре, влизай при зомбите, да. О, те колко спанаха? Ти ли спана, е? Аз ги спалнал. Фак! Последния момент стигнах хела. Дробна ми айрон. Някой те долу. Fuck you, bitch. О, на мен единия ми спана морков. Даде ми морков. Става, ама няма го ядеш, нали? Чули, ма няма го ядеш. Що тъй? Ще го сеем. Във втори сезон. В първи сезон, да ви кажа, само ще бием зомбита. Или ще е по-рядко. Защото аз ще имам много флеш, както разбрах. Между другото, в първи сезон ще бием повечето зомбита. Ще бием само за левел и пари. Мъндизи най-много. Защото аз съм Ти 28 левел. събираме сега. Аз съм 28 левел. Ти? Аз съм 27. Аз 7 левел съм повече. Да, ама. Аз съм 28 вече. 29 те. И аз съм 29. Чувам са 28 метра. Майчице! Хела, да го стигна, майка ми. Аз го стихна. Къде е хела, майка? Баси зомбитата! Мощни! Баси мощните лапи! Човек се да убия, ако не ми помогнеш. Макари, аз стига. Баси, бе! Баси силните! Не ме стигам хела и давам газ. Айран ти пусна, нали? Да! Имам 2 моркова. Чакай да се Пускай! И ти пускай много! Да не отихват ли? Да накилят като преди. Що пишем муни? Искаш ли да накилят като преди? Аз искам ние да килим като преди. Преди малко.
Стигна кила ти сега. Мрътю! Не ме стигнах хила! Стигнах хила! Стигнах! Аз ги кила от всякъде. Яс! Убих 60 наведнъж. Яс! Но... Пич, аз излязох! Ти знаеш къде паднах? На лава. Мръти! Пребигва вече. Ей сега, мамицата ми. Човек Просто. на едно сърце и половина останах и в една момента стигнах до хела. Те могам та, пускай. Киля ги. Аз имам глава на зомби вече. Аз мисля това да е епизода. Ще се слагаш ли? Кое? А? О, аз имам един стак гнила път. Човек, я ми дай главата на зомби. Нямам. Абе, ей, не ме лъжи. Нямам, бе. И за кома излага, че имаш? Не, казахме, че главата ми стана на зомби. Тя ми помощ. Фак! Виж колко спанах! Та пак. Каза да спана толкова. Що ги спала е толкова повече, нямаш килим зомбита. Ще килим слаймове. Ще мрем! Ще умрем, ей сам. Ще ти кажа колко зомбита съм килил. 100 и колко. Аз 300, бе. Аз 1003. Да, за 1000. Май да се. Картоф. Картоф! Аз где? Аз имам при слаймове. Аре, аз мисля това да е епизода. Това при мен е да отвършам микс. Не, айде да килим малко слайма. Не. Отивай при последните слаймове, те са баси слабите. И не ти дропва по много. Аз мисля това да е клипа. По последния ред отивай. Аз сега като би малко слаймове, тогава ще завършим. И ще почнем втори епизод. Не се знае, аз имам среща. Те поне те не могат да накилнат както трябва. Ние само ги килим и колко пари ни дават. 10 стотинки. Да, ама знаеш колко бързо ги качваме парите. Аз се изгори, киската ми се изгори и телефона ми звъни. Нищо звъни. после. Как го измисли само? Наистина ми звъни. Ама как го измисли? Не знам. Дори го забравих. Много хубаво. Оп. Аз спала още. Ще спална още. 160 ще спална. Давай, спалвай! Умрях? Ой, не му било. Окей, напомни се. Аз трябва да стигна хил и го стигна. Ау, майчице! Колко пари ми дават само? Мене. Дай малко да хилна. И пускай! Само имам двете. Стигнах го. Човек си паси на цакания. Къде съм аз? Аз се стоя до хилта само. Fuck you! Я съм хил! Опа, без да искам призовах! Много плавно. Меча ми е на свършване, а твоя? Моя не много. И моя не е много. Моят е на тъмно. И моя. Има 29 кг. Има ли Warp Enchant? Да. Да виж колко е готинен. Баси Enchant. Аз гати направя нов меч, тогава ще... Ти кой левел си? Аз съм 34. А, ти кой си? 34. И аз. Аре,
привършваме клипа. Ела на шопа да привършим клипа. Окей, шо. И добре, аз бях Йогинок. Има при мене. Ми праси меч. Но чува, ще пребия. Бързи мари, казвам чао. И аз бях... ти сдъхни. Това ми бе. Дадох ти меч. Даде меч. Хостел смот. 252. Аз това имам да продължа. Довеждане хора и това. И аз бях Йогинок и чао.